От 1 януари 2022 година психичното разстройство, причинено от компютърни, мобилни или видеоигри, или така наречения gaming disorder, официално влезе в списъка на заболяванията на Световната здравна организация. Преди няколко месеца Китай наложи нови ограничения на децата, които искат да играят. Западни политици също изразяват тревога за сходството между гейминга и хазарта, а в редица страни по света се появяват специализирани клиники, които обещават да излекуват пристрастените към игрите по същия начин, както зависимостите от алкохол и наркотици. Сега ще разговаряме по темата с Танко Шокеров, студио менеджер на GameWorld България, след малко и с Доброслав Димитров, председател на Българската асоциация на софтуерните компании Bascom. Първо обаче казвам добро утро на господин Шокеров. Добро утро. Благодаря ви, че приехте поканата ни. Господин Шокеров, очаквате ли тези новини да се отразят негативно на разработчиците на игри, на целия сектор като цяло? В интерес на истината, подобни неща се знаят и се работи по тях от години. Самата Световна здравна организация за първи път квалифицира гейминг дизордър още през 2018 година. Т.е. това е нещо, за което ние знаем отдавна и работим по въпроса доста активно. Разбира се, Китай въведоха по-драконовските мерки миналата година, наистина август месец, но всъщност още от 2017 те започнаха да въвеждат ограничения в времето, което потребителите могат да прекарват в игрите. Tencent бяха едни от първите, които стартираха тази инициатива, така че малко или много това се очаква, известно е като тенденция и не мисля, че би се отразило особено негативно, защото вече са взети мерки. Геймърите прекарват ли повече време пред екраните от началото на пандемията? Какви са ви данните и наблюденията? Определено има скок. В интерес на истината, 2020 година скока беше малко по-висок. За конкретни проценти в момента ми е трудно да кажа, но определено се видя един доста сериозен пик, особено в свалянето на безплатни приложения в началото на пандемията. Той се задържа почти през цялата 2020 година. През 2021 обаче нещата се попромениха. Определено е по-високо като тренд от предишни години, но започва да се нормализира. Вие имате ли приятели, познати, близки лица, които са пристрастени към гейминга до степен, в която това започва да им пречи в живота? Познавам такива хора. Аз самия съм минал през нещо подобно. За съжаление, една от наблизърд големите игри има такава тенденция. Аз от 17 години съм играл въпросната игра, така че имам прекрасна представа от първо лице за какво става дума. Изключително неприятно е. Да, познавам такива хора. До голяма степен обаче зависи от това как те сами възприемат това нещо. И ако човек осъзнае, че може да бъде проблем и активно се бори с това нещо, може да бъде преодоляно при всяко едно положение. Какво се случи с вас? Какви негативни ефекти имахте от това пристрастяване? Лично аз имах първо един от основните показатели, които самата Световна здравна организация споменава като показател за това, че имаш такъв проблем, е, че приоритизираш игрането над всичко останало. И в един прекрасен момент това започва да превзема всеки един аспект от живота ти и на практика вече не... Това е единственото, за което мислиш, единственото, което буквално се чудиш как да вместиш между всичко останало и започваш да пренебрегваш останалите си ангажименти, което може да бъде доста неприятно. А как се измъкнахте? Воля. С воля? Воля. Единственото, което е воля. Просто в момента, в който осъзнаеш, че това е нещо напълно безмислено и че са празни калории буквално и не ти дава абсолютно нищо, освен чистата радост от това да правиш нещо. Ескейпизъм е също доста сериозен в интерес на истината. Това е може би един от проблемите, че хората се опитват там да намерят решения на някакви проблеми в личния си живот, но определено волята е единственото, което ми помогна специално на мен. При децата ситуацията е много тревожна. Ето Китай е пример за налагане на времеви ограничения, но и в други страни, без да има такива официални регулации, родителите поставят ограничения на подрастващите. Какъв според вас трябва да е подходът към децата? Знаете ли, аз съм родител на три деца и се боря, най-големия ми син на 17 и се боря с това нещо от години, защото още от преди това, в смисъл от преди мобилните телефони да бъдат толкова разпространени. Успешно ли се борите?
Ами, надявам се. Искам, Как искам ми се да ограничавате мисля. децата си? Споделете. Веднага ще кажа, значи, първо, абсолютно всичките устройства, които се използват, са с така наречения downtime. Т.е. те буквално се изключват в момента, в който таймера изтече. И всичко е с пинове, и всичко минава през аутентикация, било то на мен или на съпругата ми. Така че това е единствения начин да се ограничават това. Или в най-лошия случай просто устройствата се прибират. Това е Опитват ли се децата ви да заобикалят това Винаги ограничение, което сте децата са направили? безкрайно креативни. Децата са безкрайно креативни, те могат да намират абсолютно всякакви начини, успяват да намерят. Последния случай в къщи беше на телевизора, включително YouTube се опитвам да ограничавам, защото то е, може да бъде доста неприятно място. Първо единия път успяха да разберат пина с научкване, което беше моя грешка. На втория път просто скрих дистанционното. Така че децата могат да бъдат безкрайно креативни, когато искат нещо. Каква беше 2021 година за управляваното от вас дружество Game of България? Смея да кажа доста предизвикателна, но и доста успешна, защото в края на годината на 26 октомври успяхме да пуснем една игра, която две години беше в разработка, казва се Heroes of the Dark. Успяхме да я пуснем за почти всички платформи, iOS, Android, Windows и сега предстоите първа Steam, живот и здраве в началото на тази година. Беше много предизвикателна, защото психичното здраве, в подкрепа на това, което допреди малко си говорихме, психичното здраве е изключително важно. И тези две години бяха много натоварващи за всички. Имате предвид психичното здраве на вашите служители? На колегите, разбира се. На колегите, разбира се, на колегите. Как успявате да го съхраните? Ами, знаете ли, аз съм благословен с изключителен HR екип, който се грижи за това колегите да бъдат обгрижвани, да се интересуват от тях, да организират онлайн ивенти, които, разбира се, не са това, което са ивентите на живо, но въпреки това се стараят момичетата и в непрекъснат контакт сме с колкото се може повече хора. И на финала, от студиото. Какво очаквате да бъде най-голямото предизвикателство във вашия бизнес през новата година? След изминалите две години не смея да кажа какво ще е най-голямото предизвикателство, ако трябва да съм честен. Най-голямото предизвикателство за нашото студио, което е в обозримо бъдеще, е да успеем да скалираме по правилен начин още по-добре играта, която пуснахме. Благодаря ви много и успех! Аз много благодаря за поканата. Танко Шокеров, студио менеджер на Game World България. А сега продължаваме с Доброслав Димитров, председател на Българската асоциация на софтуерните компании. Добро утро и добре дошли. Добро утро, благодаря за поканата. Господин Димитров, вие какво очаквате след всичко това, което се случва с гейминга и от страна на Световната здравна организация, от страна на Китай? Ще се отрази ли това негативно на разработчиците на игри? Първо, така, искам да направя един коментар. Леко се изненадах от колегата. Едва ли не наплаши всички хора, че гейминг е най-лошото нещо на света, при положение, че това му е професията още в целия му живот. Вижте, гейминга, дали има пристрастеност към него, разбира се, но то трябва да се гледа в мащаба на това, което всеки един от нас прави по принцип. Ние се пристрастяваме към всяко едно нещо, което ти носи удоволствие, всяко едно нещо, което ти носи допамин. Съответно, може да се пристрастим. Така че всяко едно нещо, което ние правим в повече, е лошо за нас. Ако ядем повече храна, качваме килограми, което всички ни казват, че не бива да го правим. Така че за мен гейминга не е опасен. Опасно е прекаляването с него, както е опасно прекаляването с всяко едно нещо, което правим. Прекалява ли се с гейминг от началото на пандемията? Разбира се, веднага след началото, още при първия локдаун, тогава беше големия пик. Просто хората, когато изведнъж бяха затворени в къщите си, имаше така един пик около, може би, 2 месеца. Доста очевиден пик в използването на игри. Но после хората, предвид колко дълго продължи този период на пандемията, започнаха да намират и други неща явно да правят вкъщи, като да четат книги, да работят там и така нататък. Така че в момента ползването на игри се връща по-скоро в нормалните така мащаби и размер, който беше преди пандемията, но точно веднага в началото имаше очевиден пик.
Много често изпълнителните директори, основателите и разработчиците на игри са минали по този път към по пристрастяването и после са се измъквали. Ето господин Шокеров сподели за ли такъв личен пример. Вие минал ли сте през това? Вижте, понеже много държите подчертавате пристрастяването, като едва ли не го се приравнява с някакъв много изключително вреден навик. Пак казвам, и гледането на сериали може да бъде вредно. Ако някой гледа 20 часа без да спира, най-вероятно също не е добре. Да, аз съм геймър, винаги съм бил. Още от правец 16 компютрите и така нататък, така че съм играл доста игри през живота си. Как слагате стоп? Много просто. Човек трябва да има мярка във всяко едно нещо. Аз обичам да чета книги, обичам да гледам телевизия, обичам да гледам сериали, обичам да играя в компютърни игри, но обичам и физическата дейност извън цялото ми детство е прекарано в крайна сметка на улицата с топка. Така че просто във всяко едно нещо, когато го правим, ние трябва да го правим с мярка. Това е единственото лекарство за мен, да се забранява императивно едно или друго нещо, води по-скоро към контрапродуктивност, тъй като, както и колегата каза, децата са изключително изобретателни. Но истината, че истински пристрастените много често са възрастни, не са деца. Да коментирате тази новина. През 2019 година в Великобритания отвори първият център за лекуване на пристрастени лица от гейминга. Оказва се, че в последната година има трикратен ръст на хората, които постъпват там и буквално не смогват да приемат пациентите. В България има ли нещо подобно? Знаете ли, тук в региона въобще такъв център за лекуване? Не, не съм чувал. По принцип, цялата медицинската гледна точка на пристрастяването, пак казвам, независимо към какво, е под един същ знаменател и това е пристрастяването. Така че дали си пристрастен към гейминг, към храна, към вещества от всякакъв вид, така или иначе, самия подход към лекуването е един и същ. Очевидно си минал една граница, която не е било да минаваш и това са едни навици, които човек трябва да изкорени от себе си. Колегата го е направил с самичък, с воля. Ако човек наистина е потънал твърде много във виртуалния свят, най-вероятно има нужда да бъде изваден от него и да види, че има и слънце истинско. Пристрастяването към работата във вашия бизнес проблем ли е? Има ли често случаи на бърнаут? Разбира се, като с всяка една работа, работохолизма отдавна е определен като проблем, така или иначе, независимо в коя професия. Нашата професия по очевидни причини, тъй като трябва човек да седи много пред компютъра, тя задължително трябва човек много да продължава да учи, да се интересува, да чете. Тя не е просто от 9 до 5 работа. Човек трябва да е постоянно в крак с технологиите, което означава, че учене през целия живот. И това е част от професията, което по самия си смисъл означава много стоене пред екрана. Така че определено това понякога може да дойде в повече, но е клише, че хората, които работят пред компютрите са така, знаете клишето какво е, са едни такива дебелички с очила и така нататък. Всъщност повечето IT специалисти не само в нашата компания, по принцип са изключително активни, спортуват много, имат различни интереси. Това просто наистина е едно клише от 80-те години, което отдавна не е вярно, така че определено има баланс между двете неща. Може ли да направите някакво обобщение? Каква беше 2021 година за разработчиците на игри в България? Ето чухме от Танко Шокеров, че те са пуснали нова игра Heroes of the Dark с така успех. Ами, чудесна година бих казал. Въобщето геймърските компании последните две години имат много хубави години, но аз не мисля, че това ще се промени с спирането на пандемията, тъй като това е станало част от нашия живот. Гейминга отдавна изпреваря Холивуд като пазар. Отдавна, пак казвам, поне преди 6-7 години го изпревари като оборот на световно ниво. Така че... Тоест сега Холивуд, заради пандемията, ако говорим за Холивуд като киноиндустрия, доста спадна. Отделно те пострадаха с пандемията, но казвам, че още преди пандемията гейминга беше изпреварил Холивуд. Така че това неизбежно е бъдещето. И чисто икономически погледнато, само хубави неща следват. Ако погледнем по-общо индустрията, софтуерната индустрия, не само в България, по целия свят, има изключителен ръст, тъй като благодарение на пандемията много бизнеси, които са стриктно аналогови, изведнъж откриха, че абсолютно задължително трябва да се дигитализират, а дигитализацията минава през софтуерните компании. Така че не само, че бяха страхотни две години за софтуерната индустрия на фона на всички останали индустрии, които имаха проблем, но
това показва и тренда за бъдещето, на къде сме тръгнали. Тъй като тази пандемия ще дойде и ще си отиде, но дигитализацията си остава. Ако говорим само за разработчиците на игри в България, бихте ли очертали някакви измерения на този сектор? Помня, че преди няколко години бяха около 40 компании, които се занимаваха с това, със съответно няколко хиляди служители. Разраснали се сектора в последните години? Като брой компании не мога да ви кажа, но с абсолютно сигурност мога да кажа, че сме се разраснали като брой хора, тъй като общото всяка компания, която познавам аз, расте на служители, така че няма една причина да не го правят всички. Това е, пак казвам, имаме в България доста добра... В началото бяхме малко, няколко компании, само, но в момента наистина може да се каже, че имаме доста сериозен така... част от IT-сектора е в гейминга и тук говорим не само за игрите, които ние правим, които са изцяло и само забавление, но имаме и много силен сектор, който се занимава с създаването на онлайн казина и хазартни игри, които обикновено те са съвсем друг пазар, но много от световните големи имена, които оперират, да речем, в Лас-Вегас и така нататък, реално ползват софтуер, който е писан в България. И това пристрастяване, знаете, към хазарта е заболяване според Световната здравна организация, казвам, и то от години. Всяко едно нещо, което правим в твърде много големи количества и ни кара се чувстваме добре, което е биологически сме зависими от него, може породи зависимост. Затова казвам, не бива да се съсредоточаваме, че едно нещо е вредно или друго. Просто е много по-просто. Всяко нещо, което правим в твърде големи количества, е вредно. Няма нещо, което да прекаляваш с него и да ти е полезно. Просто няма такова. От няколко седмици има нов парламент, ново правителство, нови надежди. Господин Димитров, вие имате ли конкретни искания към новите управляващи в тази ситуация? Било то за насърчаване на вашата софтуерна индустрия или за подобряване на бизнес средата като цяло? За бизнес средата, разбира се, като цяло е много важна стабилността в една държава и администрацията да не пречи. Аз съм изключителен привърженик на тезата, че държавата не бива да помага на бизнеса, не трябва да му пречи. Ако един бизнес има нужда от помощ от държавата, нещо не му е наред. Или има са такива, които няма как да съществуват по друг начин, но те са по-малкия процент. Пречеше ли администрацията в последните години? Пречене. Нашата индустрия е много встрани от допира с държавата, което много се гордеем от този факт и сме много благодарни на този факт. Затова не ни се налага да се сблъскваме с това, което обикновено бизнесите ни се налага да се сблъскват. Няма обществени поръчки във вашия сектор. Точно така. Няма обществени поръчки, така че ние трябва да се оправим на международния пазар и реално нашия допир с държавата е абсолютно минимален. Това, което по-скоро за мен трябва да съсредоточи вниманието, е не толкова дали държавата трябва да ни помага, а да не ни пречи. И другото нещо е да бъде ясно, че това е бъдещето на България по принцип в високите технологии. Ние като държава нямаме друг ресурс, с който бихме могли да настигнем останалите държави. Това е нашия човешки ресурс. Той се развива ето тук. Затова тук става дума за образованието, което трябва да бъде насочено в тази посока, да успяваме да привличаме специалисти извън България, които да дойдат в България, да се настанат в България с така прословутите сини карти, които години наред се опитваме да обединим администрацията, че трябва да бъдат направени работещи, тъй като те де юре съществуват, но де факто мисля, че издаваме по стотина на година, което на всички е ясно, че с 100 човека на година няма да направим някаква, кой знае каква промяна. И доста важната част е данъчната рамка, която трябва да бъде ясна. Не могат да се променят правилата от днеска за утре. Трябва да бъде абсолютно ясно какви са приоритетите на държавата ни, а именно да се изсветлява икономиката. Бизнесите, които си плащат данъците и работят на светло, трябва да бъдат оставени на мира, а не да се измислят нови данъци за тях, а да се гонят тези, които в момента крият данъци. Така че това е доста по-голяма тема. Споменахте данъци. Там трябва да бъде съсредоточено вниманието. Веднага ви насочвам и към осигуровките и по-точно вдигането на максималния осигурителен доход. Една тема, която следите с особено внимание във вашия сектор. Стана ясно, че вдигането се отлага, може би за средата на тази година или за началото на следващата, и ще се изготвя справедлив механизъм за този максимален доход, специално за вашия сектор. Вие имате ли позиция
относно изготвянето на този механизъм? Какво ще защитавате по време на преговори? Да, имаме позиция, разбира се, по тази тема. За сега казват, че ще бъде отложена. Да видим предложението за бюджета след една седмица. Мисля, че ще бъде средата на януари за бюджета за тази година, тъй като те изпуснаха в момента да го гласува за 22-а. Реално работим с стария бюджет от 21-а. Мисля, че цялата тема беше много изместена в фокуса дали IT бизнеса частно и като цяло високотехнологичния бизнес в България има проблем с това, че ако се увеличи максималния осигурителен доход, ще плащаме по-високи данъци. Това ли е проблем? Това беше извадено от контекст. Разбира се, че това е проблем. Всеки един разход за един бизнес, който особено идва непредвиден, както беше планирано, е проблем. Но за нас по-големият проблем е неразбирането на фундамента на цялата ни икономика. Какво е посланието, което пращаме към икономическите субекти в икономиката и какво е нашата визия за бъдещето на България. И тук идва точно това, което казах. Бизнесите, ние трябва да искаме бизнеси, които работят изцяло на светло, които дават високи заплати, осигуряват служителите си на правилните, на нормалните заплати, които те всъщност взимат и съответно не укриват никакви данъци. Това е бизнесите, които трябва да бъдат промотирани. Бизнесите, които, тъй като видях една статистика, на ден беше извадена, близо 1 000 000 души в България са на доходи на минимална заплата или под нея. Никой не може да му убеди, че това са реалните доходи. Имаме едни 150 000 души, които са на максимален осигурителен доход. И имаме 1 000 000, които със сигурност им се плаща в плик, а останалите е някъде по средата. И сега въпросът е какво искаме да направим. Да накажем тези, които така или иначе спазват всички правила, защото това е думата, която трябва да се ползва, или да търсим тези, които укриват. И целта на администрацията, на всяко едно правителство, независимо кое е то, трябва да бъде не тези, които са, тъй като ако се вдигнат тези хора, ще паднат още повече като бройка, които са на максималния, не тези хора, които са 150 000 да платят още малко, а да видим как може тези, които плащат максимално, да станат 300 000, да станат 500 000. Тогава ще настигнем западните държави, така наречените, когато нашата индустрия, не нашата и софтуерната, говоря за високотехнологичните индустрии, тъй като при нас има и автомотив сектора, и IT сектора като цяло технологичния. Ние трябва да станем 500 000 души, ако искаме България да настигне това, което мечтаем да настигне, а не да го смажем за зародиш още на стартовата линия. Благодаря ви много за този разговор и успех. Доброслав Димитров, председател на Bascom.